Вилма идва от Чикаго. На летището предоставя отрицателен тест за коронавирус, който в Америка изтрува 145 долара. Казва, че изискването не я очудва, защото зад океана то е въведено отдавна. Иска се PCR тест и рапид бърз тест. Има и безплатни клиники, които го правят безплатно. Там се чака 2-3 дни и трябва така с голяма точност да се направят и двата теста, защото един е валиден само 4 часа. Другия е валиден 72 часа. До 3 денонощия преди пътуването трябва да е готов тестът и на всички влизащи у нас. Макар и обявена преди дни, мярката изненада част от сънародниците ни, идващи от чужбина. Сега искали тести, т.е. нямаме тести. 10 дена картина вместо нашите приятели, които се върнаха по-рано, направиха тест, примерно днеска и утре го предоставят, качват го на файл. И ние сега какво да правим? Стопирани от работа ли? Затруднение е голямо. Защо? Защото пътувам всяка седмица. Самото взимане на тест е доста сложно и всяка седмица да го правя, това е ужасно трудно просто. Трудно се оказва спазването на мярката и за българите в Италия, споделя Дариана, която живее в Ломбардия. Причината – тестването там отнема поне седмица и струва над 120 евро. Затова българската общност в Италия пише писмо до здравния министър. В Италия влизаш PCR тест, антигенен тест или карантина, от която излизаш след като си направил негативен, ти излязъл негативен тест. Така че просто моля за същото нещо и в България. Изискването за тест или карантина е на път да откаже и малкото туристи, решили да дойдат на почивка в зимите ни курорти тази година. Това изправя сезонът пред провал, а хотелиерите пред нови притеснения. Имаме канцелации, веднага започнаха, защото не беше достатъчно рано оповестено. Всяка една рестрикция, която се въвежда съответно, се отразява зле на бизнеса. Гледаме какво става в Холандия, Франция, Германия също протестират. Хората не издържат вече. Слагаш PCR тест, намаляваш 80% от това, което очакваш да влезе. Това, което ни чака, е икономическа смърт. Тя няма да бъде от коронавирус и от пандемия. Изискването за отрицателен тест на входовете на България важи за всички влизащи от Европейския съюз и трети страни.